Здравейте, здравейте! Ще правим програми на C#, ще започнем с конзолни приложения. След това просто ще направим една обща информация как се програмира на C#, какво може да се направи, какво знам аз, смисъл ще показвам, нали, каквото си спомня, каквото правя, какво трябва да се знае по принцип и вече всеки си преценя дали му харесва или не. Просто съм решил да споделя какво ме интересува в C# и как програмирам на C# и просто с него се занимавам най-много, най-дълго време, защото C# е един от модерните езици, които се използва и до 24-та година сме сега. Доста години, 15-20 години, да не кажа някаква глупост, се развива и добавят в него различни възможности. Какво значи това? Работи се заедно с други компании, фирми и просто се разработва, курсове се правят. Те доста нашумяха, всички, които гледат и в този канал, предполагам, че нали са били на курсове или ще ходят, или са учили просто програмиране. Просто интересите са ни общи и можем да започнем. Буквално само с това ще се занимаваме, няма да се разсъваме с някакви други обяснения и излишни коментари. Ако ви харесва видеото или видеята, давайте по един лайк, абонирайте се за канала и така ще ми помагате на мен да правя повече полезни видеа, които ще помагат на всеки, който е минал през пътя на програмирането и мъките, които са с години. Така че и без това всеки казва, ти най-големите аз споменавам, нали? Казват, нали, сега е много лесно се програмира, не е точно така. Това го казват хора, които нали, говорят по принцип само за тези, които ще им донесат някаква печалба или просто ще работят за тях. Така че буквално всеки пробва нови неща, всеки ден, така че никой не се знае на кой какво ще му трябва и колко лесно ще му бъде. Сега тук съм отворил тази версия, защото докато се наканя да правя видеа и не съм програмирал от 2 месеца, например. Само да напиша тук, ме питат за канала. Защото с версиите, които са 2019, 2020 и 2021 и 2022 и до 2022 по принцип мисля, че съществуват. Като последните версии са за по-новите компютри, така че който има стар компютър няма шанс там да програмира, да се инсталира, нали, едитора се казва, някои му казват IDE, но вече зависи кой каква професия има. Аз примерно като се занимавам, като съм обучен на компютри, нали, за мен IDE-то означава от една страна чип, от друга страна едитор и така нататък, така че много е важно как се произнасят понятията. Така че аз ще ви говоря възможно най-разбрано, при положение, нали, че ще бъдат технически информации и дори работа с електронните елементи и връзки, става въпрос за оборудването, така че няма се притеснявате. Някои казват, например, като в софт училището да го наречем, нали, не знам сега как стоят нещата в YouTube. В това училище в София, нали, в България, което стана известно, когато съм гледал видеа, нали, още преди години, казват на видеята, хубаво е да си, не, в книгата съм учил дори, хубаво е да си елтехник, нали, който не е елтехник, ще е малко по-трудно, да, по принцип това е вярно. Също нали, като си елтехник, нещата в компютърите стават по-ясни, защото елтехниците са различни групи, например, не знам сега, нали, педагогически как да го обясня, но не съм педагог, нали, но става въпрос за катедри, където се обучават, нали, хората, области в образованието и в средните училища, така че нали, всеки елтехник, например, се обучава за обзавеждане на сгради, обзавеждане на промишлености, обзавеждане на и ремонт на други съоръжения, уредби,
и така нататък, като също нали, монтажисти и елтехници, елоинженери, електроинженери. Така че всеки един нали, от тези техници има някаква представа, една своя, друга от училище, от университет. Така че нали, не е катастрофа, наистина всеки може да програмира. Когато всички са имали математика, математиката е много важна наистина, защото аз доста се отплеснах, но това е. Много хора ги вълнуват тия въпроси, всеки път ги виждам във всяко едно видео. Само това да кажа, че математиката е важна, тъй като тя се ползва по-лесно, когато я знаеш, и се ползва по-лесно структурата на програмирането, отколкото да измисляш и да търсиш класове в интернет. Без да наранявам никого, това нещо ще го срещнете, ще ви кажат нали, какво трябва да правите, ще ви кажат, слушал съм го нали, от това училище, дори тия хора казват, математиката съм я учил в университет, ама не ми харесва, ама не знам си какво. Значи и на мен не ми е харесало, учил съм я, така че хич не е лесно, не казвам, че съм експерт, просто каквото съм учил си е дало своята стойност и аз ползвам математиката за забавление и за свои интереси. Математиката наистина, както казва една деканатка, е всичко. Да, всичко става просто, че влезе ли в главата математиката, как работи, например от висшето училище, от университет, не само от средното, нещата вече стават много по-добри. Така, математиката защо не я харесва? Защото и на мен не ми харесваше преди да уча повече, програмирах и с нея не се правеше нищо, но нещата бяха трудни в самия компютър да се измисли, тъй като той работи с нули и единици, всеки го знае, но тия нули и единици, с тях нали, математиката се справя много по-добре. Затова се налага през годините да измислят, сега ще ви покажа, да измислят класове, обекти и методи. Това са нещата, които са малко по-напред от началото на основните знания, с които трябва да работите, като ги усвоите. Не е страшно, ще ви обясня, моите видеа точно за това са просто много информация наистина, затова ще ви обясня съвсем най-общо и ще видите, че ще ви е по-лесно дори с 2 гледания примерно на видеото. Сега само да напиша примерно клас, направо ще напиша да речем Stack Overflow и да, точно така, в този сайт всички видове езици и проблеми може да оправите в сайта, да намерите информация, да се свържете с някого и така нататък. Така че, записвам ли? Да, записвам. Така че няма да се притеснявате. Ето тук виждаме, това е един код с остатък и тук какво да ни изкара и реално свържете. Значи това е нещо подобно, този код, нали, тук също е подобен код, вчера си за един приятел, само че това е на Java. Тук става просто да C#. Така, в този сайт наистина виждате нещата, които през години са ги измислили точно заради това, че някой не знае математика. Сега тази тема не ви толкова интересува, наистина има обяснение, но просто днеска няма да се занимаваме с това. Сега, тази версия ще я ползваме, тя по принцип работи по-добре, но не знам, не съм с нея занимавал дали ще прави веб или Windows форми, нали, по-сериозни. Windows формите, това са приложенията за Windows. Например, виждате този прозорец, нали, това нещо. Си го правите, после го пълните с тия работи, после в тях кодирате, пишете на код, програма и всяко едно нещо изпълнява своята функция. Това е Windows Forms и наистина аз се запалих по тях. С тях се занимавам по-нататък. Най-вероятно правил съм някои, имам свои проекти, които ще направя. Сега, тая ще е затворя, има още да я настройвам. Тая версия е 22 година. Visual Studio Editor, той се сваля безплатно от сайта на .NET или Visual Studio. Свалете си Community. В университетите го препоръчват да се сваля, нали, с него се работи, после ви дават лиценз, защото там, нали, имате студентски номер. Или примерно просто се сваля безплатно, другите версии примерно се свалят, то се иска да плащате. Но на всичките ви изтичат някакви лицензии и ключове, има уловка, разбира се, така че
старайте се да ги поддържате, да се програмирате по-често и няма да имате проблеми. Аз не програмирах 2 месеца и нещата се усложниха, трябваше да инсталирам. Сега ще го затворя това, защото не ни трябва, тъй като нямам C# на него в момента. Много тежка програма също, така че направо ще я затворя. Компютър ми не е от най-бързите и най-силните, но е доста добър. Сега, как се пуска програма? Или от тук, на старите версии това нещо го има, на новите не помня въобще да го има, не съм го ползвал никога, значи го няма. Файл, във всяка една програма, който програмира преди, знае, че му е по-лесно с всяка една програма да борави и ще се ориентира. New Project, трябва, нали, малко английски да знаете, защото иначе ви е по-трудно. Аз когато започнах да програмирам с английски не бех много добре и тогава не работиха. Сега не знам, що забива, дали YouTube нещо не прави, не знам. По принцип си бачка доста силно, бързо, случват се тия крашове, това е съвсем нормално, особено сега като съм инсталирал тази другата версия. И пак ви казвам, ето виждате, старата версия си е много по-лека. Конзолни приложения, инсталирал съм само C# едитора или компилатора, за да нямам проблеми и да мога да правя видеа по-бързо, защото доста трудно се започва. Правил съм една програма, ще направя нова, тъй като изтрих видеята, иначе тя не е толкова сложна. Трябва да си изберете име тук се избира името на класа. Конзолно приложение означава черен екран, CMD ви излиза, Command Prompt, кой както го знае. И в него напишете IP конфиг на какво, да ви показва информация от компютъра. Това е също, само че ще ви показва програмата как работи, реалния резултат. Ще го оставим това, сега ще го направим 2. Мога да пишете с каквото си искате, в C# API-то да се пишат имената ето така, слепени с главни букви да се различават. И така започваме. Console Application. Предупреждавам с английска, нали, не съм експерт, но съм го ползвал доста сериозно и също и в работна среда. Като се, нали, питат и на интервю, зависи за какво ще работите. Нали, дали там по принцип английски питат навсякъде. Аз съм в друга държава. Може би това хром трябва да го затворя. Браузърите не знам защо толкова памет дърпат. Не искам да режа видеа, не искам да правя нищо. Ако искате, превъртете си, но пак ще ви се налага да гледате видеята, които и да са, нали, на който и да са. Защото винаги се забравя, като не се упражнява човек или като спре да се упражнява. Сега не знам защо прави така. Почвам да се дразна. Аз не знам дали спрях видеото, ще го изрежа ако трябва, нали, не е толкова трудно, не знам къде какво, нали, прави. Чакаме да зареди работната част, работната среда, записане на код. Сега докато почна, то направо, то не е само самия компютър, който програмира, знае какви проблеми създават софтуерите, какви проблеми създават чуждите софтуери, т.е. тези, които теглят, нали, безплатно от интернет. Ще се наложи да го изрежа това видео. Сега не знам къде отиде моят прозорец на конзолното приложение. Най-после зареди видеото. Надявам се, че, нали, много не сте чакали. Около 2-3 минути някъде. Толкова, по принцип толкова не забива.
Сега ще покажа версията, ако се смъкне надолу на този прозорец. Много се иска. Оказа се, че YouTube създава някакви натоварвания. Пак ви казвам, браузърите доста натоварват. Мен не ми трябва огромен прозорец, за да ви покажа за какво става въпрос. Ето е версията на 2010, който иска да си тегли. Ще пусна музиката. Музиката много помага при програмирането. Препоръчвам хаус, защото е ритмична и мозъка обича по-така приятна и чиста музика, да няма много нахвърлени тонове и песни, гласове и текстове. Сега ако не забия пак, ще спра на другия компютър Wi-Fi. Това е. Самия интернет създава проблем. Ето. Спирахме на другия Wi-Fi и се оправи. По принцип така изглежда програмата. Само да увелича. Значи, това са библиотеки, които за сега не ви интересуват. Който го интересува, защото слушал съм го в видеа, това нещо се го има автоматично, вече зависи от версията на едитора. Иначе трябва да си добавяте, но в повечето случаи за прости програми си работи. Може да си увеличите тук главната функция. Тази област е главната функция. Може да правите навън, извън нея други класове, програми и също методи и така нататък. И също това е друг файл. Това цялото ще бъде един файл, колкото и класове да има в него и методи. Но този файл може да свържете с друг, вече по-нататък напреднете. Това е името на програмата, така сме назовали. Така си остане, когато променяте нещо, по-време го правете, ако не ви хареса името, защото ще се скапе програмата, зависи от версията на едитора. Случва ми се много пъти. Това трябва да го има, просто тези неща трябва да ги има. Това е, че тази, сега общо ви казвам, не си спомням всичко, тези неща, статик, се задава пред името на функциите. Това е или на блога, или на структурата на програмата. Конструкция мисля, че се нарича това нещо. Да го наречем блок. Това нещо има име за разпознаване, тя е дефинирана вече някъде, означава, че е написана и компютър се я намира, инициализира и думи ще ви трябват. Инициализиране е да ви разпознае просто и вече след това да продължим. Като напишете нещо, void беше извиквана някаква стойност, пак ви казвам, това са подробности, вас не ме интересува. Тук също е много гадно това, което не ви обясни. Много е лесно да се каже. Накратко това нещо няма срещнете така казано. Това нещо, string са текстови файлове, които създавате, имена, просто текст, който се извиква, където и да е, където ви трябва. Аргументи е кратко написано така, тук може да пишете и други работи, но за сега ще го оставим така. Може да пишете числа, други променливи. Целта е най-основно да се запознаем с доста наведнъж така от всяко нещо по-малко. Планувал съм всяко видео да бъде подобно, защото всяко едно видео, което и да се гледа, ще бъде за всеки от всичко и дори някои повтарят какво са правили предишно видео набързо, така че това са най-добрите варианти наистина за видео. Директно започваме. Значи променливи. Променливи това са, ето пишеме променлива. Променлива. Трябва да се пише на латиница, дето му викаме. Не знам сега как е в България, как ги наричат нещата. И равно трябва да й зададем стойност. Да, обаче тази променлива компютъра не я разбира и ще дадем променлива int. Това е променлива от тип int. Това е число, ще бъде число нейната стойност, мисля, че беше от 0, не знам дали може да се задават минус знак, защото съм напълно забравил, затова хубаво да се чете. С един приятел вчера за това му помагах. Оказа се, че на Java пред скобите, когато имате скоби, пишете минус отпред, някаква стойност примерно, и затваряте скобата и винаги накрая на операцията се пише точка и запетая. Ето долу виждаме, тук ви се показват грешките, имаме само предупреждение, грешка няма. Понякога грешките след компилиране, след зареждане на програмата от тук и настройване. Не знам защо това е празно, както и да е.
Нали, нещата се променят, но за сега изглежда добре. Сега ще се опитам да извикаме това число, да видим дали ще ни излезе с минус, но иначе така е в математиката, не с скоби, защото приоритета е числото, след това знака, но без скоби знака директно на това число, вече зависи компютър дали ще го познае. Аз слагам скобите по някаква причина, някакъв навик, няма грешка, но ще видим. Сега и пишеме конзол, това е все едно дисплей, изкарай ми резултата, пише се конзол WriteLine. Значи казваме на конзолата WriteLine, изкарай ми, нали, това нещо. Също много хубаво през годините се разви, помага ви при писането, готови фрази, като напишете нещо, той ги намира веднага и ви предлага. Наистина е много яко и много бързо се програмира. Има много по-бързи в програмирането, разбира се, хора, които се занимават всеки ден. Но и аз имам какво да покажа, така че заслужава си човек да се учи програмиране. Сега ще напишем какво искаме да ни показва дисплея и да ни изкара резултата съответно. Show me the, или ще го пишеме, нали, за всеки да се разбира. Покажи ми резултата на променливата. Пишеме как искаме да изглежда, като разстоянията се спазват и от тук пишеме променлива, ето то даже анимира, само че разбира се, когато искате да ви помогне, направо изтрийте пак наново. Сега пише надолу, че само си сме за програмиране, така е езика. Може да си настроите езика на компютъра за програмисти, да ви е по-лесно на латиница, фонетика и така нататък. Просто ползвайте ги тези неща наистина, колкото по-рано, толкова по-добре. Виждаме, че няма грешка, няма предупреждение. Сега буквално ще ни изкара този резултат. Би трябвало Ctrl F5, ако не се лъжа, на тази версия. Компилира кода. Това ще го скрия. Не трябва толкова дълго време, но по принцип зависи вече, пак ви казвам. Покажи ми резултата на променливата, но не се получава стойността, и това ще си напишем, защото пак ви казвам integer, int е от 0, естествено все, от 0 до плюс безкрайност, си спомням, така че ще напишем само така и ще го компилираме. Трябва по принцип да билтвате. Когато не билтнете, това означава да създадете папката. Нали? Създава се папка буквално, няма кой да ви го каже това, освен евентуално в някой университет. На мен не ми го казаха в университет дори, само ни обясних какво да правим на изпити, как да пращаме готовите решения. Това решението от изпита, как да пращаме, може забравих напълно, резултата от нашата работа, така да го кажем. Значи, трябва да го билтнем, Ctrl-Shift-D, по принцип, който не знае, нека си прочете Help и всички видове инструкции, или тук в Project Debug, ето Start Debugging, това е за поправяне, търсите да поправяте, значи F5 не става, Ctrl F5, Ctrl F5, да, намерих го, не знам защо не се ето казва, билтване трябва да намерим, Build Solution F6, значи тук е F6, натискаме F6 и той се билтва, става по принцип бързо, на старт, Game, Full Screen, мен ми показва тук за скрин рекордера, явно аз не съм цъкал на него, цъкал съм се тук, но както и де, Windows 10 ти прави тия мизерии. Сега не знам защо
трябва да натискам в самия компилатор, явно на голям екран не влияе, но тук не влияе на по-малък. Но избрал съм по-малък част от екрана и не може да управлявам. Трябва дебъгинг да си натискам тук. Start Debugging F5. Ctrl F5 зареждате компилатора и той ви зарежда кода. Така изглежда. Може би е голямо това число. 120, това е 32 битово число, 32 пъти по 1 бит е от две, мисля, че е от две думи. Аз съм напълно забрал, знам ги тия работи, просто съм забрал. Сега не мога сета. Една дума е 4, 2 пъти по 4 бита. Това означава 32 битова int е 32 пъти по 8 бита, защото дума, която виждате тук, по принцип има памет 8 бита, но машинна дума или не знам сега къде се ползва е 4 бита, т.е. примерно 4 единици или 2 нули, 2 единици и така нататък. Но дума за дисплей мисля, че беше прието да бъде 8 бита или буква, защото компютърна дума е по принцип паметта на една буква. Затова става въпрос, това е памет. 4 плюс 4, 8 бита, 2 байта, да, точно така, 2 байта е 1 бит. Това е компютърна дума. Сега може да говоря глупости, пак казвам, съм да се занимавал с това от доста време. Не е толкова важно, просто числото има ги в книга на C#, има ги и в интернет, така че си проверете, да е ясно. Директно може да се упражнявате с тия оператори, сега ще ги напиша по-бързо, няма толкова да говоря. Всеки един оператор има някакво число, не е толкова проблем да знаете за сега каква е големината, ако не искате, на тия думи, на тия числа. Някои са от минус до плюс безкрайност, някои са от 0 до плюс, някои нали, са с точка, с запетая, но се пише точка в програмирането. Сега искам да го билдна това нещо, билднахме го, сега ще го компилираме, да не го бъдем. Понякога трябваше да спирам и дебъгването. Добре, сега ще направим така, ще напишем console readk и той ще ни чака, ето предлага ни, даже ако не знаем, нали. Понеже сменихме английски. Това ще ни помага програмата да спре, докато не натиснем някакво копче, но и ще ни чака. Ето виждате, няма вече това нещо. Ще го билтнем. Билтвате и сейфате от време на време, не е нужно постоянно да сейфате, ако си вярвате на компютъра. Не е толкова там. Сега ще напишем всички видове промени. Double или повечето, не всички видове. Double float decimal short, long. Те са по различна големина, тук са в средата най-малките и с точка и запетая, пак long е най-големите и вече има uint, има ulong, има ushort, това не знам дали има го. Но за сега ще ги оставим и тия са много по-големи числа или май те бяха с знак минус отпред в C#. Така, този знак минус за сега не е толкова важен, защото аз трябва да проверя. Променлива. Защо не ни показва? Дефинирали сме я, тук има декларирали сме, така се нарича запис, който е правилен. Double. Променлива ще напишем променлива 1, ще напишем някакво число с точка. С Ctrl и Z и такива Ctrl копии
Ctrl-C, Ctrl-V и така нататък се ползват абсолютно същите като на всяка една програма. Променлива 2 ще бъде число също с точки и запетая, като ще бъде някакво такова и децимал също 3, пишеме си нормално, декларираме си тия променливи. Имам доста тук монитори и компютъри на масата, още не съм го направил и малко ми е трудно. Значи важно е тук сега с тия променливи, нали, как се работи, как се изкара на конзолата, на дисплея, как се прави с тях програма и друга по-сериозна ще ви покажа. Нали, за някой е сериозна, за някой вече, нали, е много лесно. Децимал също може да бъде някакво число, е такова с точка и с запетая, който му е лесно. Short, тя няма да ги пипаме, по принцип даже не знам дали някой ги ползва. Нали, всичко е полезно да се знае. Тук сега ми показва някакви две грешки. Cannot be implicitly converted type float, use an F. Тук да не би да иска F. Да. Recimo use M. Тук M. Това го пише в книгите, но не си спомням точно. Не се ползва, не знам. Сега копирате си това, за да не пишете, нали, на ново. И буквално си слагаме тук по тия имена. Променливата 3. Това нещо ще го направим ето така. Край на програмата. Thank you. Good luck. Мога да пишете каквото си искате, много важно да обаче да е разбираемо. Така се пишат коментари, две наклонени черти, навсякъде може да пишете коментари, абсолютно и по-големи коментари се пишат така. Пишете нещо, завършвате коментара с, даже ви дава автоматично, което е много яко. И обаче трябва да се едно до друго, защото компютърът разпознава, което наистина е добре. И тук си пишете каквото си искате, не е нужно да има звездички между тях. Просто запазва операцията преди това. Ето виждате, мога да ги изтрия и си работи. Така че това нещо като Excel явно прави някаква функция, не знам защо. Сега това го махаме да не ни пречи. Го остава. Извинявам се, значи край на програмата. Ще го оставим за, нали, да е по-красиво нататък. Тук ще сложим, трябва обаче да именуваме всичко, както си се казва, PR 3 PR 2 и PR 1. Така. Значи не се мъчете, това сега ще го повтарям много пъти, за да мога да е лесно на всеки, нали? Това е целта на видеята. Не се мъчете да помните какво съм правил и какво виждате. Въпросът е, че, нали, ви става ясно, защото иначе трябва да четете. Трябва ви така да ви стане ясно визуално как изглеждат нещата. Въобще не е нужно да се мъчите това да го помните, защото пак ще гледате видеа и ще знаете какво да правите след, нали, почнете да пишете и определени неща ще ви станат ясни след, нали, упражнение и гледане на някакви теории и практика. Сега билдване, сейфване, защото понякога се изключва компютъра, всеки има различен компютър с различни проблеми. Сега да видим какво се получи. Нали. Виждате, ето, резултата обаче го няма. Явно аз ще направя нещо една миналия път, дали го правих.
видеята, които не съм качвал, разбира се. С Ctrl и C приключвате и излизате от това нещо, ако не искате с Хикс, но и по-бързо винаги с клавиатурата, повярвайте ми. Сега тук ще направим така, кажем резултата на променливата и тук се иска по принцип в C# аргументите да се означават. Значи имаме 0. Това е за всяка структура, също няма да ви го кажа, аз ви го казвам сега. Сега това има една структура, виждате. Може да си увеличавате и намалявате, нали? Това е една структура, това нещо. В тая main, с тия скоби се ограждат структурите. Да се разпознава и компютъра да ги разпознава. Значи 0. Може и без тях, но не навсякъде. Сега 0 е тази променлива, защото ето от 0, 1, 2, 3, 4 компютрите винаги 0 е нещо като първо място. И сега това нещо ще го пишеме и на другите места, като ще смениме най-добре да си го напиша. Пишете си ги тия работи директно, хем по-бързо се научите да пишете, хем ще свикнете къде са, нали, нещата. 2, той даже ви помага като отидете надолу и по-съкръщава пътя на курсора. Сега да видим какво се получи. Ctrl F5, компилирате, излиза грешка, обаче ни показа променливата 65. Ето, видяхте. Сега какво ни казва? Тук грешката каква е, нали? Така изглеждат грешките на даже на линията 21, ни показва проблем. Zero base must be greater than or equal to 0 and less than the size of the argument list. Значи трябва да бъде нещо по-голямо от 0 на 21. Сега тук не знам къде са, нямам грешка тук долу, което е много странно. На по-новите, това е първо видео, все пак затова от време на време ви казвам някои неща. Гледайте първото видео, доста работи се казват и е много важно. Сега не знам къде са на ето линия 5, така поне мога да си разберете на коя линия сте, защото се означава и буквално спирате на тази линия. По принцип, явно ще ви даде червена точка само на тези, които ето 30-та, ние търсиме 21, 16, с тия точки червени, които са примерно F9 или не знам, тук гледате кое за кое. Тук breakpoint. Това е breakpoint, с който като компилирате и програмата спира до тук. Продължавате с тези бутони F10 и F11, прескачате или стъпка по стъпка, т.е. линия по линия, ред по ред, отивате надолу по програмата и така оправите грешки. Това е при вече по-сериозните решения на програми, управяне на програма, който се занимава с дебъгинг. По принцип, явно всеки се занимава, който е програмист, когато работи като такъв. Това също е интересно, но за сега ще го оставим. Така си намирате грешките, нали? Може да се правите някакви точки, нали? Точно заради това почвате примерно. Мисля, че трябва да видим F10, не. F10, да, почва. Ето, F11 е тук. F11 е точка стъпка по стъпка и така компилира. Сега не знам какъв е това прозорец на мишката, не е много ясен. Handle Formattation. Пак същата грешка ни обяснява, няма значение, това ще го махнем. Това също не знам какво е. F10, F11 ще махнем това нещо. Ето, нещата като се огелпат и не знаем какво да правим. С F10 се увеличавам работното поле, но не знам въобще за какво е това нещо. Shift Step Out, равно така излизаме от тия глупости. Точно така излязохме. Така, показва ни там нещо, програмата е заредена. Когато е заредена програмата по принцип, не знам дали ще ми даде нещо тук, няма да ми даде. Не мога да компилирате наново. Някъде се случва да се компилира няколко пъти, но по принцип не трябва. Това ще е проблем.
exception system, format exception index. Това е изключение. И се хвърля base must be greater. Просто като не ги знаем тия тук май D трябва да сложа. Може малко и голямо D, доколкото си спомням, но имаше някаква разлика. Или нямаше. Сега там трябва като се чете да се види. Добре, не ми дава това нещо. 1, 2, 3, 4. Децимал. Променим в 3. Per 3. Променим в 65. Когато махнете лайн, ви показва, ние говорим за основи, сега в момента сме още на основи, показва ви на същия ред резултата, а не отдолу, или следващия ред ви го показва след този веднага. Сега човекът се упражнява, ще свикне кое за кое. String формат, не знам си какво. Не, това по-добре си окупирате, отивате в браузъра и си намирате проблема, си го правите. Сега не знам защо така прави. Добре, това ще си го върнем. Сега не ми показва нищо. Не би трябвало да има грешка, не знам защо ми показва грешка. Къде правим грешка, не ми е ясно. Понякога иска тук да е този аргумент. Да махнем тия букви, да видим дали ще направим нещо. Да, те казват не му харесва или се мръщи или се съди. Това са някакви глупости. Просто компилатора иска тези стойности да са декларирани правилно. Така е в по-старите версии, затова така го пише и в книгата. Не знам вече тия книги дали са се променили или само новата версия. Едната е въведение, другата е фундаменти в C#. Много е странно защо не става. Нямаме никакво изключение, нямаме никаква грешка. Значи, вместо да триете, може да си оставите и така. И затова и тук ще го направим така. Ще видим сега дали ще го компилира, а не ти останат. Ги компилира. Не знам защо така се получава. Ще направим друго нещо. Ще изтриме това, нали? За да не се обърква някое сериозно. Ще направим някаква ще направим още. Значи може да се декларира също и така. Int ще бъдат A, B, C числа. След това ще трябва да бъде от същия тип резултат, нали, на тия числа. Като може да се напише и нагоре, не е проблем. Не променя does not exist in context. Променлива, трябва, ето, сега той ни казва това нещо го няма. Ние сега ще изтриме тук. Това не ни трябва. О, може би. Аз сетих всякакъв е проблема. Тук, когато програмирате и пишете, по-лесно намирате решението, отколкото, нали, да се чуете къде е проблема. Ето проблема е бил тук в това, че сме извикали променливата още веднъж. Затова ни показва, без другите да ни показва нали, резултата. Ще го върнем това назад да видим за какво става въпрос. Дали ще проработи. Така. Билдваме го това нещо. F6 не стане. Така. И компилираме. Пак ми го показва и резултата на променливата на всичко. Някога се получава дори да всичко да е наред,
Също ви показва стария резултат, не знам защо. Билтнали сме го. Създадена е папката с този файл. Тук ни казва does not exist in current context. Добре. Ето. Ще го билтнем наново. Така. Има една теория, че като сте свързани с интернет по принцип ви създават проблеми самите поддръжки от Microsoft. И много пъти ви казва не ви работи кода и не знам си какво. Така че сега няма да се занимавам с това, няма да се ядосвам. Ще изтриеме това нещо. Махаме ги тия работи. И ще си направим каквото искахме да направим. Така. Значи, int a b c резултат. Тук котките създават малко. И той ви даже ви оправя формата на редиците, на командите, така че също много яко. Директно пишете каквото ви харесва, Enter, и ако не ви харесва какво е декларирал, ако го е променил, трябва да си го правите. Сега ще напишеме console write line съобщение за сега ще покажа още един трик, сега не знам дали ще тръгне и на това. Въведете, или на български ще пиша, въведете стойности на A, B, трябва да го сменя, A, B, C и резултат. Може да си украсите както искате. Сега ще си сложа това, с което сме започнали. Сега тук директно това може да бъде само съобщение, затова направо точки запетая. Предупреждаваме дълго нещо. Да, че не са ползвани тия. Сега ще направим нещо ново. Хвърляме наведнъж от всичко по малко. Няма какво да си играем. Един час с две промени, което доста ме натоварва, като съм гледал такива видеа. Човек като гледа няколко пъти видеята и се оправя сам. Как да си процедира с кода. Int ABC, значи сега ще трябва да вкараме на всяка една. Директно вече мога да пишеме тия променливи без да ги инициализираме с тип. И как се вкарва стойност от клавиатурата. Това също много яко. Трябва да напишеме типа. Parse се пише за всеки случай, ако нещо компютъра не е разбрал за каква стойност става въпрос, какъв тип, нали? Просто трябва да го има там, сега обяснението е много по-сериозно. Console read line. Също стойност и вече отива на друг ред. И ви задава B, както тук се случва. Отива на друг ред. Горе-долу така, някой път се бъркам, нали? Всеки се бърка. B и същото. Затова ще си го копираме. Това нещо си го копираме. Copy. Ctrl-Shift и наляво надясно копирате по-бързо или повече, но за сега направете го както ви е удобно. Така, тук D. Така се вкарват данни за тези променливи. Сега не знам защо ми показва грешка. Valid arguments. Това направо не съм го очаквал. Група string. Значи аз не искам да променям. Ще се опитаме това да го махнем, да видим дали
Дали без него ще стане по-добре. Става по-добре. Не са използвани, добре. Ще се опитам с точка да го направя. Видя дали ще стане. Няма да стане. Няма как. Това ще е още по-яко. Сега не знам тук. Когато invalid expression term ако беше expression, обаче control цъкате на това. Тук не става на тази версия. Control или shift цъкате също не става. Ето така. Излизат. Просто с десен бутон или оставате на него мишката. Пак показвам. Може да се увеличи малко. Да, десен бутон. Екстракт метод. Обаче тук не ми помага особено с това нещо. Ще пробваме без int. Защото ние int вече имаме. Да. Present the standard input output and all strings for a single application discuss can be inherited. Тук collection generics generic не знам защо не иска. Ще сложиме try pass. Контрол и наляво надясно, горе надолу също много бързо се движите. Пробвайте. Контрол Z, давам назад. Ами ще трябва да вкараме някакви данни. Някакви данни ще вкараме, няма да си играме с това 5 часа. Колко време е това видео? 50 минути, доста съм говорил явно. Ще сложим тук някакво примерно 9. Сложим тук на B, ще бъде 3. Това са цели числа, без запетая. Естествено от 0 до нещо. До безкрайност, нали? Но сега няма това да го уточняваме. И 4. Сега ще направим резулт, защото не му харесва, че не е използвано. Резулт, нали? Все пак трябва нещо като се вдадем да се използва резулт. Резултат. И той ще бъде равен на A по. Трябва да бъдат така, иначе самите данни се променят с единица или с някакви други стойности, така че когато са слепени, нарича се ляв и десен префикс, колкото си спомням. И сега ще искаме това да го изкара, нали? Console Write Line. Все пак версията на това Visual Studio е 2010, така че съм свикнал на по-новите, но преди работеше на предишните видеа, сега не знам защо не работи. Вкарвал съм данни, но на по-големи, да знам, не помня вече, по-големи редици, сега не помня, все тая. Console Write Line, пишеме show me, покажи ми резултата, show me the result of A and пише на английски, защото на някой ще гледат и на английски. Така, и тук сега трябва да вкараме, буквално трябва да направим същото, защото може да не работи. Ще го пробваме, ако трябва, заради вас и стария вариант, който е най-по-ми харесва, само пишете броя на променливите, ги тях и пишете. Тук пишеме резултат, тук пишеме резултат направо. Сейфваме, билдваме
и пускаме. Той не разпознава българския, трябва да вкараме функция за български, сега няма да си играем. Show me the result of A and B, край на програмата, thank you, good luck. Да, така изглежда, когато нещо не разпознава. Не виждаме резултата, защото сме го вкарали като тип аргумент. Затова сега ще го сложим тук. Да видим дали така трябваше да се прави. Това е четвърти, т.е. трети поред. На четвърти мисловно, на трети цифрено, как трябва да бъде. 0, 1, 2, 3. Така са аргументите в компютрите, в матриците, така се прави, ще видите в математиката е същото. Сега мога да не ви харесва, но така се прави. Да го компилираме отново. И въобще не се случва нищо, още по-зле. Ще го махнем от тук и ще го сложим тук. Не му харесва това нещо. Не защо. Какъв резултат се е? Тия цифри могат да се умножават, няма никакъв проблем. Това съм го искал. Shift и F11 излизате в пустотия дебъгера. В принцип... тук има отворено, трябва да отворим. Сега. Ще го махнем. Резултат. Сме скубили го иска. Аз трябва някои неща да проверя, за да мога да засея нещата. Good luck, сега ми показва поне в този вид. Ще променим текста тук. Insert value, карайте стойности for character A, B, C and result. Примерно очакван резултат, сам резултат. Да запазим текста. Иначе мога да напишем и така. Копираме се до това нещо, да не го пишем отново. И отиваме тук и пишеме едно. Може да се сложи и в цикъл, не всеки го интересува цикълите, но в циклите има текстове. Също може да напишем така цикъл, примерно да не изкараме, ще направим един. Sorry, the inserted values are automatically inputted. Take this така, и сега тук, нали, резултата на това нещо ще сложим и плюс C. Ще не поставя. Значи нямаме грешки, нямаме предупреждения, не знам какво ми харесва. Save, Ctrl F5. Insert value for characters ABC и някакъв резултат. После имаме съобщение, извиняваме се, обаче вкарано е автоматично данните. Покажи ми резултата на A и B. И така нататък. Сега тук ще сложим пак някакво подредване. И C. Това е резултата. Ще сложим тук всичките аргументи като 0, 1, 2. Аз си спомням нещо, че
беше от сорта как да не излизат тези резултати. Доколко точки след запетаята, евентуално, ако не запетая, но тук за int мисля, че не трябва. Но все пак ще вкараме нещо. Int мисля, че няма да изкара такава стойност. Така се пише, колкото са нули, толкова са точката, запетаята ще бъдат цифрите. F да знам, формата да знам всяко беше. Ctrl 5, F5 и ви излиза това нещо и прекъсва. То така изглежда горе-долу за няколко видеа, дори на някои обучения. Изглежда това нещо, защото ви говорят една камера работи и това е просто програмирането е такова, че колкото си повече попълните главата с на някои измислените теории и съкращения, т.е. названия, например сърди се, не му харесва или не знам си какво, но и някои неща върват, някои не. Не се говори и технически, просто човек няма шанс да се научи, тъй като той ще ползва, как ви обясних в началото, математическите понятия са глупост, че може да се програмира без математика. Това не е вярно и точно за това са измислили една камара всяка година методи, как да се пишат и декларират операции, функции, цикли и така нататък. И човек направо постоянно трябва да е в интернет, постоянно трябва да влиза там, да копира, копи-пейст, копи-пейст, копи-пейст. Така че зависи от вас дали само ще копирате и пействате или ще бъдете истински програмист. Вече ще разберете след време. Наистина с години по принцип се учи човек, тъй като ако не се упражнявате всеки ден, или ще ви стане много това нещо, или ако не се упражнявате, пък не ще забравяте, така че винаги ще има някакви почивки. Сега искам това нещо да го правим, не знам защо не се получава. Define. Добре, ето, дефинираме вече, виждаме. Добре, защо не му харесва? Защото ще направим така. Shift и тия бутони се намират във всичките, които ви трябват. Комбинации, така че зависи от вас. Sorry, не знам си какво. Ще махнем тези работи, ще напишеме, къде ще напишеме. Сега колкото повече тук оставим място, толкова повече ще бъде изместен и текста. Така че тук също ще направя така. Това е подходящо за накрай. Има ASCII кодове, които като ги копирате, те ще ви буквално тези копираните, ако са някакви рисунки, ще излезе тук. Така че да зависи какъв ще е дизайна. Но има много готови неща в интернет, така че не трябва да се научите сами. Изтрих нещо. Не знам какъв е проблема. Ще направим това в един цикъл. Значи for цикъла, значи това означава буквално за това нещо. Момент само. Пиша това, два пъти тап и ви излиза готов цикъл. Наистина. Сега тук това е работна променлива се нарича. Тя малко по-тежко ще възприемете, вече зависи от вас колко се променяте. Тук също трябва да се добавя, докато А е 9, вкарвайте от цикъл 9 пъти ще се повтори. Сега ще напишем А точка това нещо и тук трябва да бъде главна буква limit. Колкото се спомня. Ще го оставим така. Contain definition for length and no extending method accepting of experiment of type and code defined are you missing original. Значи това нещо може да бъде без него, защото тя А не съдържа, например, А не е поле в матрица, тя се пише така, пак се пише променливата, пак тя е равна на 9, само че 9 трябва да бъде в това нещо и това е new int и това е матрица от 9 редове, т.е. 1, 2, 3, 4, 5 редове и по подразбиране ще бъде с една колонка, колкото си спомням. Значи по принцип се започва винаги с редове и колони,
0 редове, 9 колони, като ще бъде един ред, който ще приеме някакви стойности. Тук в А се пише на само запетая. Просто формата и декларациите са различни, така че така изглежда, когато трябва да пишете лент. 99 и слагаме точно запетая. Сега тук това нещо го копираме и той ще се отдели поне от другата структура и ще видим какво ще ни покаже. Това нещо също може да бъде и отвън. Това трябва да бъде залепено за него. Това си го слага автоматично. Ще видим дали ще се получи нещо. Снимаме си Ctrl-C и влизаме тук. За Unsigned Local Variable резултат. Тази не е нещо подписана. Резултатът е тук, нали? Понякога тук може да създават също в цикъл променливи. Резултат. Ами да, ще го сложим и тук. Трябва да има разстояние между някои структури, все пак да няма проблем. Резултат. И увеличаваме с едно. Може това да го махнем, тъй като нещо... да, тук съм тези скоби сложил. Затова не става. Сега да бъде резултат 2. Това е старо, между другото, стара грешка. Много е човек, докато не се научи да програмира, не мине доста време, ще се обърка с тия глупости, те не се обновяват сами понякога, явно, но казвам, зависи вече просто инсталирали и така нататък. Ето, видяхте и цикъла ми показва 99 пъти, ето, най-после работи, 99 пъти край на програмата thank you, good luck. За това става 99 пъти А. Защо? Също така. Защото А е тук. И променливата ще работи, т.е. резултата е И, резултата от цикъла е И пъти А. Докато 99 пъти не стане 100 и вече А е по-малко от 100 и приключва цикъла и се увеличава. Ако го сложим минус, мисля, че ще бъде безкрайен, защото това е 99 пъти, а и то никога няма да бъде по-голямо от А, ще стане безкрайен цикъл. Ctrl F5 нарочно, ето безкрайен цикъл. Това е безкрайен цикъл, това означава, че нещо, нали, трябва да се го направи, няма нищо страшно безкрайните цикли. Ще го направим това А да бъде 9 пъти. И ще видите как ще излезе 9 пъти, което много ми харесва, защото Ctrl и F5 като натисна, буквално ми излиза веднага. Няма нужда да се притеснявам дали помни едитора или Visual Studio, дали го помни, което е много яко, наистина това е много яко на старата версия. Понякога трябва известно време, докато се заредят .NET технологиите. Това е, затова се програмира толкова яко и лесно, защото .NET технологиите съдържат една програма, Garbage Collector, която събира части от паметта, освобождава, събира данни, освобождава данни, които не ползвате в самата програма или вече не ви трябва, просто ги разпознава и ги изтрива. Не е важни данни, просто програмирате, пишете, компилирате и вече сте написали нещо друго, изтрили сте нещо старо, той го изтрива и нещо от този сорт. Въобще няма нужда да се блъскате с тия стекове и какво беше там, буфери, разни измишлетини. Това е добре да се прочете буквално книга за компютърна техника или изчислителна техника. Това е предмет от електронната техника. И така, изчислителни технологии, изчислителна техника, четете и ще ви стане ясно за какво става въпрос. Може би ще ви стане много повече ясно. Не е нужда да бъдете теотехник, за да четете тия книги. Те също някой ги е чел, така че ние сме се учили от тях. Сега тук ще си добавим разстояние. Ето видяхте цикъл, какво представлява. Тук мога да добавим така, вложен цикъл се казва. Говориме сега пак два пъти Tab. True. Може да го оставите така и той ще мисли за това или за това. Просто за тия неща, ако са верни. Или само за това, не ми е толкова ясно.
Но тук най-добре си напишете, например, има и по-модерни начини, но пишеме, например, ако А е по-малко, ако А е по-малко от 10, направи резултат да бъде равен, увеличи резултата с 1, така ще го направим. Увеличи резултата с 1. Обаче резултата още не е готов. Не, по принцип не би трябвало. Помолица. Помолица тук. Exception. Това няма как да... Въобще не е проблем това да е тук. Ще го оставим това нещо. Няма проблем. Увеличи примерно дати. Увеличаваме А и така цикъл продължава след увеличаване, когато А е по-малко от 10. Ако е по-голямо от 10, след увеличаване някакъв цикъл ще спре, нали? Така че това е доста интересно пример, между другото. Колкото и да обяснявам, няма да ви е толкова приятно, тъй като за първи път, нали, въобще не е. Ама резултата го няма. Това ми е липса тук. Не знам дали трябва да се инсталира някакви допълнения и плагини. Запознайте се с тях в интернет. Ще се опитам да ги напиша тук, защото съм го виждал и това. Но тук трябва да има и разстояние, предполагам, за да се отличават. Нямаме грешка. Понякога компилатора, зависи от версията на едитора, обича тези неща да са там. Не знам защо така. Тук ще сложим малко. Тук това ще го... Да ни покаже резултата след цикъл, което е много по-добре, тъй като няма да се показва толкова пъти. Няма да се показва толкова пъти текстовия файл и текстовата редица. Направо резултата ни показва. Тук по принцип ще излезат цифри, но не знам защо тук не излизат, което е доста гадно. Сложим тук това нещо и ще видим какво се получи. Запити. Интерът на инпутер. Един път се показа, увеличи се с едно и приключи. Значи така може да се направите управление на някакъв цикъл с стойността случайна, вкарана по друг начин. Доста добри подобрения. Сега не знам защо. Това го гледах дори на 22 версия на година. 22 година. Return. Това го забрах, между другото, извинявам се. Return 0. Или в нашия случай резултат. Искам да върне. Някъде се пишат слято, някъде се пишат. Да, това return е много важно, между другото. Ще го напиша тук в цикъла. Return резултат. Да, това също е много важно. Ctrl F5 за application на SQL. Keyword string returns awaited item. Keyword must not be an object expression. Return 0. Ами за сега, приятели, така на старата версия и в нея са проблеми. Return, някой се пише с 0, тук не става. Ще напишем return тук. Return резултат. Маха са изключение.
махнем това нещо. Ще напишем end. Добре е да се знае по принцип края на програмата. И така, мисля, че това видео по принцип за сега доста два цикли ви показах. Също в това има и else. Ако не е верен то if, изкарай else, т.е. друго, изкарай друго, което не знае. И тук пишете какво искате да ви изкара. Като ще се опитаме тук да напишеме ще сложим резултат. Неговия брой аргумент, той е 3. И ще видим дали ще се получи нещо. Слава Богу, оправихме го. Ето 31. Слава Богу. Значи оправихме проблема. Грешката, пак ви казвам, аз като не съм и доста време сядал да програмирам. Нали, човек е добре да се учи, после програмира, после се учи програмира. Така че това е. Това са много важни. Това са, който сега гледа края на видеото, по принцип е хубаво да го види пак наново, тъй като тук в това видео специално нахвърлям доста от първите неща, които трябва човек да умее, за да може да програмира. Който е програмирал, нека пак да си ги види, ако не да си ползва каквото е видял и каквото иска да си прави. Но аз ви казвам, че доста нахвърлено и много кратко и доста голяма информация ви давам, която, нали, като се види някакви пъти, човек разбира за какво става въпрос. Сега искаме това да ни изкара. Show me the result. Трябва да променим текста. Show me the result. Не, направо пишеме the result is и слагаме това нещо. Не знам дали ще стане след точката и запитаята. Също не. Така, ще го оставим тук да направим разлика. И the result is така. Show me the result of again. Пишеме again. Той пише го грешно, обаче като се пише или ще го оставим това така. Решение. Това не съм го искал. Да знам какво се опитва да го хакне. Няма да ви обяснявам. Но все пак за какво става въпрос не е толкова важно. Сега ще изтрия това нещо. Ако не тръгне, значи трябва да се тук, но мисля, че не. Тъй като сме вкарали броя аргумент е 4. 0, 1, 2, 3 и 3 е, нали, на 4, защото нулата се брои за 1 в компютъра. Така че сега компилираме, така се казва зареждането на програмата. Sorry, не си иска нещо тук да се вкара. Мисля, че всички промени, с които трябва да се работи, трябва да ги има. Така, да ни пречат. Явно за това някъде съм го виждал. Ето, точно така трябва да има. Да знае с какво работи. Между другото, това е вид. Това се казват аргументи, без тях няма да стане това, което е написано. Да бъде точно същото. Както е написано, това е като гаранция, че, нали, ще се направи. Така, ако не, изкарай, нали, изкарай А да я видим. Така ще направим си А, което е 0. Show me A. Show me A. To see the value
за да примерно се направим някакво сравнение. Ако не е 9, нали, ние знаем, че е 9. Сега ще си го напишем даже. Тук. Нещо. Тук се напишем. Value of A is 9. Значи, готово. Доста напреднахме и другите видеа ще бъдат много сериозни. Ето 10. Скарваме 9. Резултат е 31, а е 10. Защото сме забравили, че имаме увеличение с 1. Тук може да пишете, че е плюс B, примерно, и резултата ще ви излезе. Тия промени ми нещо явно се бъркат. Не. Трябва в цикъл да си добавим и D, защото нали, принцип трябва да ги има тях. Gentleman in the mix. Това сега не знам защо не се получава. Просто самият компютър още не е настроен явно. Сам не се настроива или какво. Че YouTube върви или какво. Но това видяхте наистина доста за час и нещо. Така че час и 20. Така че тия неща като ги направите и като чуете някои работи, нали, ще ви е по-лесно по-нататък, по-ясно ще ви е. По-нататък ще пишеме повече, няма да говорим толкова, но зависи вече какво ще пишеме, понякога ще обясним какво става въпрос. Хубаво да гледате видеа в YouTube на C#, който програмира и също ще научите много на английски, на български, както си решите, ваш си е избора. След това ще го изтрия, интересуваме защо наистина не се получи, а даже не стана и тази грешка. Тук нещо сам си е добавил. Като кликнете на това, на грешката, той ви праща на линията, в която сте с грешка. Въобще не ми дава да направя там период. Просто според мен самият компютър се прави шегички, т.е. програмата нещо не е много в час. Така. Ще напишем тук резултат, примерно е равен на A плюс B. Видяхте ли? Написахме нещо и той изчезна веднага. Ето резултатът се промени. Сега не е нужно как се промени, да смятаме абсолютно излишно. Видяхте една програмка как готино може да се направите. Сега ще махна лайн и това видео мисля, че вече ще бъде достатъчно. Трябва да се качват ми се пак. Ще оставя само тези двете, да видите разликата и готово. Пускаме го и виждате как веднага, значи това е на нов ред и след това резултатите се не следват, защото махнахме лайн, цикълът приключва, тъй като според циклите и другото вече пак на нов ред, като виждате, тук лайн. Така, до следващия път, надявам се да ви е харесало и да сте се научили някои неща. Приятно програмиране. Чао!